Treba snimati tu kao. Jamo snimaj tako, ali vidiš, znate, če nisam... To na videu, a posle malo si vadim snimke koliko tiska. Ja gledam, znamo, bivši futbolist, bivši Rakar Čmari. Аз бях малък, ама помнях стадиона тук, имаше скамейки. 77? 77. Ага. В Плевен. Минаш ти, нали прави сватбата на стадиона? Плевен ли живееш? Да. Преди по Варна бях. Абе в Плевен 15 години, Варна е сега пак. Абе, три пъти, като истина година... Сега се занимавам с кавала, с гайдата. Добре ви, дях аз. Пак си снимам. Да. Да, не сме са виждали. Не сме са виждали. Аз се дева далеко се чуда, бе. На някой от Никополи ми прилича на кой. Майка ли, каза, че си ти, вика майка. Да, аз се сета виждал там. Бе, знам. Се наложи да се запознаваме на нов. Ти се подмладил нещо. Ми, покрай тея бебе, тако да правим това.